Здравейте, хора! Да, виж! Разхождаме истинско куче. Да, това е моето куче. Да. Аз съм в Мегдър. Всеки ден към гост. Да. Имаме си тайнен магазин за обувки. Да. Каква е марката, няма да я покажем. Но марката се казва иначе Purple Dog и Red Dog. Да. Сега сме тук на пазара и да. Общо взето разхождаме Хепи. Хепи ще си върши работите. Много ясно. Природните нужди. Да. Ето го Хепи. Виж го колко е добро куче. Хепи, ела, Хепи. Хепи, не там при... Чеш... Да го дръпнем. Да, дръпни го! Чакай, дай да му видя окото. Дай да го видя. Виж ли го? Искате ли да го погалите? Да, сладък. В момента сме на пазарът, както виждате. Аре, се поводи, бе! Обете. Ще бъда на миньонче. Ей! Аз съм на миньонче. Чакай, я го дай, Хепи! Я го дай, Хепи! Я го дай! Я го дай малко. Хепи! Хепи, ела. Той заради гъбите хора. Като и това, виждате му скача и то мина покрай него. Въпреки. Кое? Вижте. Сега да се смене хора. Сега да се смене. И вижте, сега ще седнем заедно. Хайде, качи. Хепи! Хепи! Няма, не. Хепи, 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 и хепи, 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 и хепи. Много е забавно, хора. Хепи, хепи, хепи. Горкото ме удари в корбилото. Удари си главата в корбилото. Тук ще го препикаем. Ми го прецика, бе. Да го прецикава. Колко ще? Дай, че ти с този телефон, това ако те дръпне се прибие 100%. Да. Аре, ето ти го. Не го дразнете! Не го дразнете! Еми, върнахме се. Хора, гледайте. Както се вика, голяма забава. Нас. Ще бъде. Александър? Дай. Виж. Александър защо? Като здрави. Защо нарочно Александър? Оня там. Дразни Хепи! Вижте го! Просто Хепи ще го бъде на свободен повод. Да го изяжда! Не му гарантирам да действие. Не му гледайте работите. Гаранция. Да му направим хубава разходка, защото без това стига да. Искаш ли? 14 минути и нещо ще му направим тази разходка. Вижте го, бе! Ела до мене. Просто го дръпни, бе! Толкова ли ти е жал, че ще го дръпнеш? Вижте ни. Ние сме сладката банда. Вижте го какъв е сладък. Искате ли да го погалите това? Определено искате. Не надолу, Хепи. Не надолу. Не надолу. Нали?
Хепи, нали? Ако сте гледали шорта, А хората? новото ми видео, знаете. Яко фан! А къде не отидеш и след това? Чакай, да го направя. Искаш ли да го вкараме в фонтана? Не! Празник. Дай, Не надолу. да. Дай аз да снимам. Еми сега малко аз ще поснимам. Щом толкова знае. Ламборджини. Ние се имаме понежо черно. Аз имам такова черно. Хепито има черна къшка. Ти имаш черна чантата. Много ясно, че във всички дрехи трябва или неща, аксесуари трябва да включва малко черно. И точно Който черно. е любител на розовото е... Черно. Само Чакай, черно. Хепи шак. Не му снима това. Няма. Хепи с родомат. Вярно, виждам. Къде отиваме сега? Давай, бързо! Към Ниета Уто ли? Бате, тичам!